Въпросът обаче до каква степен се справя и до каква степен в днешния свят ти можеш да бъдеш самостоятелен. Напротив, мисля, че македонците имат много сериозни комплекси на тема величие, на тема слава и на тема историческо славно, историческо минало. Така че идеята за Скопие 2014 и изобщо тази антична мегаломания, както преди малко нарече професор Яни Милчаков, си попадна на място, още повече, че главният изпълнител на този проект, премиерът Никола Груйски, е абсолютно лишен от всякакво историческо познание и от всякаква историческа мисъл. Той стана лидер на историческото ВМРО, ВПМН, през 2003 година, без да има абсолютно никаква представа за историята, съдържанието, борбите на ВМРО, на македонските българи за национално освобождение. И много лесно беше, едни да ги кажа, балкански карикации на местна почва, като бившия директор на музея в Охрид Паско Кузман, археолог, и сегашният президент професор Георги Иванов, който тогава все още не беше държавен глава, да станат ментори, така да се каже, на премиера Никола Груйски, да му обещаят страхотно величие, страхотни артефакти, които могат да бъдат извадени от това за повишаване на националното патриотично самочувствие. Тоест, македонците едва ли не са произлезли от будуара на Александър Македонски, което ги ласкае. Още повече, както казах, те са пълни с комплекси на тази тема. Но все пак практицизма в тези хора ги накара по-скоро да видят не толкова величието на паметниците, които бяха построени, а евентуалната възможност властите чрез този проект да отклонят някой друго евро, а се оказва, че тази сума не е никак малка, и по такъв начин да, когато срещнете някой македонец, той казва, и говорите за Скопие 2014, той просто казва, ако знаеш колко пари откраднаха, чакайте, нали, македонски, тук баща му е там, дядо му е там построен, това създава някакво самочувствие. Или пък много тази историческа докачливост, господин Леонидов. Сега от друга страна, сигурно пък ако погледнем, ще кажем, добре, ако другите па са толкова широко скроени, защо просто не се приеме да се казват Република Македония? Ще бъде ли вярно да говорим така? Това е теорията на македонизма, който знаем. По-малите може би не знаят, това си е продукт на интернационала от времето на Сталин. Истината е, че в Македония се управлява на практика от хора, които са свързани с Сърбия. Когато Груевски взе властта преди 2003 година, това беше партията на пробългарската партия, която беше свалена на Любчо Георгиевски. И всички очакваха, че ще има едно нормално отношение към България, отношение и на името с Гърция, които много, за разлика от България, Гърция нахул там много добре със своите фирми. Но от тогава до сега, тия 10 години, Груевски води една политика на мегаломания, защото и картата на македонизма почва да се пропуква. Дори сръбски професори доказаха, че цар Самуил е българин и един от свещените им крави, така в кавички бих казал, изведнъж той изчезва. От това се обърнаха към античността по един много кичозен начин, за да избият тия комплекси, които трябваше да внушат на младите хора, че това е много древна държава, че тя е по-древна от Гърция, че тя има всичко, включително връзки с египетската царица и с... те докараха един от Бангладеш, или знам откъде ще остане, един принц. И му дариха огромен имот, защото ето българите докараха си царя и му върнаха имотите, а ние нямаме цар. Така че по-старото поколение, по-възрастното, гледа с присмех на тези неща. Проблемът е сега, че там нито едно българско радио не влиза, нито един български вестник, много рядко българска книга. Ние сме загубили тези културни връзки. Обаче май се гледат български телевизии, така ли? Ние гостуваме там. Но Груевски обърна изцяло вече посоката отново към Сърбия, общи празници, което няма нищо лошо. А докато се налага ние да празнуваме заедно
Гоце Делчев или 24 май, най-много равнище академии и нищо повече. Професор Милчаков, обаче ние говорим тук за история и за елемент на грандоманщина, а в същото време в наш зрител пише: да, обаче вашата управия не е това, което искаме. Дребен факт е, че минималната работна заплата в Македония е по-голяма от българската, 200 евро. И с пенсиите са по-добре. Ами, социалната политика на Македония е работа на македонското правителство и на македонската, може би, данъчна система, която осигурява някакво разпределение, което е в състояние да осигури тази заплата, която е единствено. Аз бих желал да взема отношение показаното и от колегите, и особено от Румен Леонидов. Ние трябва да си даваме сметка с дълбоката менталитетна криза на това общество, което е принудено да живее между една митологична представа за едно минало и една неслучила се утопия на югославянизма. В крайна сметка, ако погледнем съдбата на постюгославските републики, ние ще установим много ясна зависимост между просперитета, напредъка в европейската интеграция, модернизацията на обществата, икономиките, оздравяването на националните травми от кървавия конфликт, в зависимост от това до каква степен дадената република е скъсала с утопията на югославизма. Пример: Словения, Хърватска. Страните, републиките, които менталитетно не са скъсали с химерата, с утопията на югославизма, са Босна и Херцеговина и Македония. Защото причините, поради които югославската идея има най-голям социологически представителен разрез в тези общества, са много дълбоки и няма да ги коментираме. Нека да бъдем по-кратки в коментарите. Коста Филипов, добре ли се живее в Македония? Просто съм провокирана от това, което виждам. Не, че искам да развенчаваме, ако хората живеят добре. Но точно преди да влезем, понеже си харесах реакцията ви на този въпрос, ще го задам тук, никой от вас не ми отговори. Кой ядосва в момента повече македонците? Това, че премиера си е поръчал последен модел с всички екстри лимузина за някаква баснословна сума, това излезе в записи, или това, че той се е съгласил да се наричат Горна Македония? Кое няма да простят на Една от първите максими, които научих, когато започнах работа в Македония като кореспондент през далечната 1993 година, беше пак остатък от югославското време, което гласеше: докато си на функция, гледай колкото може да откраднеш повече. Тоест това е част от... Значи, докато си на някаква отговорна длъжност, ако имаш възможност... Ако имаш възможност, вземим нещо. Което това е масово разпространено в мисленето на хората, което ме кара да мисля, че не биха се разсърдени на Никола Груевски толкова, че си купил този супер Мерцедес, както в един от послушаните разговори вътрешната министърка казваше на шефа на тайните служби и първи братовчет на Никола Груевски, Сашо Мялков: супер е, такава кола в Македония няма. Чудо, фантазия. Това е чувство на гордост, крайна сметка, че техният премиер има такава скъпа кола с безкрайно много екстри. Що се отнася до името, това е много чувствителна тема, но там по-скоро могат да го приемат. Гледам, че и доста кметове в България, така, с чувство на гордост добре живеят. Аз обичам да казвам, че ако има 5 причини, поради които ние можем да се съмняваме, че сме едни и същи с македонците, има други 95 причини, които показват, че сме абсолютно... Първият български социолог Александър Русканов казва: българинът и гърка си приличат по това, че държавната пара им е най-сладка. Следователно, македонците между българи и гърци, очевидно родството им по този начин се потвърждава. Но на въпроса: живее ли се добре в Македония? Според мен се живее добре. Как да кажа, както в ония прословут арменски виц: който си има, ще си има, който си няма, няма да си има. Но във всеки случай
по време на македонския преход от 1991 година насам, македонците не са изпитвали нито за момент чувство на глад, какъвто имаше примерно в зимите на Луканов в България. Румен Леонидов.